Казвам се Момчил Василев. Почнах работа в PwC в далечната 1994 година, докато все още бях на 17 години и бях все още ученик. И по това време бях най-младия служител на тогава все още PricewaterhouseCoopers в света. Естествено, преминах през много различни фази в работата си в фирмата, тъй като изкарах 17 години от кариерата си и живота си в фирмата. Естествено, започвайки, както много други, в одит отдела, след което имах възможността да ръководя за няколко години офиса на PwC в Варна, след което пък, връщайки се в София, се присъединих към отдел за корпоративни финанси, а по-късно заедно с други колеги дадох началото на отдела по управленско консултиране, или тогава се нарича Performance Improvement. Може би ценното нещо, което съм научил и което ми е помогнало много в последствие в моето професионално развитие, е умението да общуваш с хора. Това да слушаш и да разбираш нуждите на хората срещу теб. И да се опитваш да им помагаш, да намираш решение. В крайна сметка това е есенцията и на работата на един консултант, е да помага и да намира решение за своите клиенти. Другото, което, разбира се, съм научил, е дисциплината и последователността и упоритостта в това да преследваш цели, които по някой път са и по-дългосрочни. От научването в фирмата определено ми е помогнало по много начини в моята професионална кариера. От една страна мрежата, контакти, която съм изградил за всичките тези години и която до ден днешен е основен източник, инструмент, с който работя в ежедневието си. Емпатията към хората, с които работиш, е също нещо, което ми е помогнало много, за да може да си полезен в крайна сметка на хората около себе си и на себе си, разбира се. Много от тези неща във времето съм научил, са били възпитани в мен, ако щете, от хората, с които съм работил в фирмата, като се започна от човека, който беше достатъчно безразсъден да ме наеме в тази възраст, в която се присъединих в фирмата Крис Батърс, който беше един от първите ръководители на офиса на PW в България. Впоследствие професионално и в личностен план съм бил повлиян изключително много и до ден днешен. Мой ментор е Божидар Ненчев, управляващия съдружник на PwC в момента, и много други колеги, като Албена Маркова, като Петко Димитров и много други, които няма как да спомена в краткото време, което имаме. Това, което правя в момента, е, че съм изпълнителен директор на дейността за България и Западните Балкани на една международна организация, която се казва Endeavor, чиято мисия е да подпомага обещаващите предприемачи в тяхното развитие с цел това да допринесе позитивно за икономиката и обществото като цяло. С други думи, ролята ми в момента не е много по-различна от това, което съм правил в PwC. Тя отново е насочена към това да се опитваш да създаваш стойност и да помагаш
на предприемачите и чрез изграждане на такава критична маса от успели предприемачи с правилните ценности, в крайна сметка да помогнем, макар и с малко, трансформацията на обществото и икономиката ни за по-добро.